Здравейте хора, аз съм Цитри, тук при мен е Уинер. Сега ние ще сме тим. Ето, дай газ, почвай. Някакъв още от началото мре, бе. Fuck, бък. Да хит. Аз не мога да скоча вътре. What? Имаш ли... ще ми дадеш ли нещо? Да. Хвали ми. Хвали. Го. Чек, аз не мога да се кача на тия глупости тук. Качих се, найс. Чекай. Хвали. Искам... Чекай. Лъпна. Дай ми. Куче мъсно. Къде са, е? Тахи. Само каска имам. Карай, тя ще ми стигне. Аз не дадох друго нещо. Тя ще ми стигне, карай. Ела тук да почукаме един с меча. Ти имаш меч. Нямам меч. Аз лично не обрах. Сега ще почукам това, бе. Не, сега ще го почукам обаче. Пак лаги. Ти ли умирал? Не лаги ми, че... Къде си? Аз съм някъде по допада. Видяхте. Някакъв идва хилп. Хилп, трима са. Мъги. По-малка ама имам. Обаче, ще го пречукам. Кил! I'm killer, boss. Кой, къде? То си invisible. Аз не мога да слеза долу, ще умре. Имаш някакъв невидим. Те са тима рибаца, гледай колко демите смират. Да. Значи Хора, това беше фейл. така хора виждат аз. Айде, идвай пак. Така хора виждат. За теб съм. Айде, идвай. Така хора виждат те с какви са. Чай сега. На последното ела. Кое? На последното дет пише join. Влизай. Аз съм джойна. Да, ето джойна. Аз съм до тебе, човек. Обърни се наляво. Наляво към... Чим пак, нали? Обаче трябва да чакаме минута и 30 секунди. Хора, ще спрем клипа и тогава ще го пуснем. Да, къде се спрем, господа? Дами и господа, върнахме се и сега 30 секунди остават. И дали ще победим този Hunger Games? Струва ми се. Едва ли, защото ние сме нубове още. Да, хек, как тръгна, Фак! Бъгна! Хора да знаете, че моят телефон бъгва на играта. 5, 4, 3, 2, 1. Как тръгна го, what the fuck? Дай ми нещата, ти граби, аз... За каска, викаш. Дай. Къде си? Не те виждам. Видях, за теб съм. Идвам. Дай нещо. Аз ще кажа, дай ми тази каска. Добре. За тебе съм, малум. Край с мене. Хвърляй. What the heck is this? То ма преби. Бягай. Да, бе. Нищо, ограбен. Чест. Още един ограбен. Чест. Fuck you. Аз рипнах. Аз съм на едно сърце, дами и господа. Кой си клипа за Как хора аз умрях? Мене как не ме преследват децам без абсолютно нищо. Аз съм на едно сърчице и ми тая храна. Аз чакам чествет да се рефулнат. Не, няма. Те го направя. Чънкът не ми зарежда, че виждам някакво именце. I'm рип. Аз съм рипнал, някакъв ме преследва човек. Но аз някакво мазано му избягвам. Мен накрая храната ще почне да ме би. Рипнах. Дарих го. Вой, не, то се вип, то си има, познай какво, Diamond брадва. То се вип. Как казваш, как се не вляза? То се вип.
автоматично ти дава випа. Как? Фак, не знам. Трябва да почваш някаква игра. Да изчакаме. Аз ще му се оставя просто. Къде той е? Искам това да май. Искам. Майко, песеш ли сега това да го убия? Това ще бъде фейл. Абе, thank you. То с май вече сме тим. Ма ще го трепя. Айде, оставам се. Аз му се оставих. Чеко, ти ви там. Въй, има някакъв вип. Ела. Джойн. Не можеш. Тихо. Опи. Не можеш да си вип. Ела тук. Тук ли си? Отди при нея табели. Ела. Чакай. И са джойни в ето втория. Кой? Втория. Да. Бързо джойна, бе. Чакай. 5, 4, 3. Къде си, бе? 1. Риквай. Къде си ти, бе? В друг май. Аз излизам. Дами и господа, аз ще изляза, защото искам да сме в един сервер с моето приятелче. И сега пак влизам. Така, хора, пишете в коментарите какъв скин да се сложа. Къде си, бе? Къде си? Бай, чек, аз не знам къде си. Къде си, бе? Къде си? Сега излезни. Окей. Ще излезем, даже ще спра клипа. И аз се върнах, сега влизай в последното, влизай. Последното? Да, деца. Давай. О, аз съм ред. Ти е блю, е. Уай. Не съм. А ти си от сините, аз съм от червените. Искаш пак да сме тим? Айде, бе. Няма да позволя на никой да те удари. Ако някой дойде, да те... Как се взимат китове? Кит. Да, бе, не знаеш какво значи. Да, първо да се регистрираш. Аз пиша регистър и нищо не става. Не ми напрежа. Така, хора, сега... Шит. Доста Айде, време. добре, наклонна черта. Ре... Остава 2 минути. Така. Май някаква чеква ти се и така, виж. Чек някаква от моя отбор, виж как се... Виж какво пееше. Виж. Сега пак ще почне. Намери сега, но е само момчета, бац. О, едно момиче, аз съм с мацка. И аз съм с мачка. Не си ли, бе? Така, хора, ще се върнем да започнем. Върнахме се, остават 30 секунди. Виж ма. Така, почваме. Чакай. 5, Давай, 4, вие сте 3, един повече. 2, 1, гол! Не, аз пак не мога да скачвам там. Да, бе. О, човек, има някакъв вип от нашите, вие сте лузър. Има някакъв вип. Кой ме удра, бе? Да, бе, много честно, баце. Не, бият ма, някакъв крик. Аз ще умра, аз съм на половина. Да, бе, много честно. О, thank you, bitches. О, някакъв... Please. Така, хора, Please. беше тотален фейл. И така. Дай нещо. Така, хора, аз Моля, мисля- please.
карта. Дай я. Хора, така мисля аз да свършвам с епизода. Аз бях Мусърман 23. Тук при мен беше Уинер 29 от Apple. Thank you. И чао. Сега какво да се кръм? Ага, хубава каска, ле. Не, някой ме бие! Не! Някой ме бие! Фейл. Искам то да фейлни. Да му взема бебичката. Фейлни, искам да килна, бе, човек. Как ма би през листата, бе? Майка му ще е. Дами и господа, сега ще свърша клипа до тук и до скоро.